И ето отговорите и посланията на въпроса какъв човек съм аз в очите на Вселената. Аз избрах вариант 2. За избралите вариант 1. За избралите вариант 1, вие сте човек, който според Вселената има много страхове, има много така травми от детството, наранявания и неща, които по някакъв начин са оставили сериозен белег и невъзможност да върви по пътя си с лекота, а именно нещата да се случат по малко по-неблагоприятен за вас начин. Вие сте човек, който обича приключенията, човек, който обича така адреналина, обича да си поставя някакви цели и да ги постига. Темпераментни сте, хора, които така в същото време показвате на света един така темпераментен нрав, но в същото време изключително емоционални, разрушени на емоционално ниво и преживяли изключително така много нещата, през които сте преминали. Вселената казва, че вие сте човек, който по всякакъв начин може да обича бързите скорости, автомобилите, колите и всичко свързано с скоростта, развитието и тези неща. За избралите вариант 2. Вселената иска да каже, че вие сте човек, който има изключително силен характер. Характер, който така да покаже на света, че няма нужда от никой и от нищо. Че вие сте така истински, че заявявате себе си, това, което мислите и вярвате, и го предлагате пред очите на хората, без да се притеснявате. Вие сте съдбоносен човек. Човек, който по всякакъв начин Вселената го изпратила, за да носи знания, мъдрост, просветление и да отваря очите на хората по всякакъв начин. Хора, които обичат да четат, да така предават информация, да си набавят информация и по всякакъв начин най-вероятно хората ви използват, за да може да се споделят с вас. Думата използват не е подходяща, но нали, не я вмъкна в изречението, да споделят с вас, защото във вас вижда човек, който може да разреши техният проблем или казус. И за избралите вариант 3. За избралите вариант 3, вие сте човек, който обича забавлението, обича красотата, обича така пъстрия живот, радостния живот, обичате да говорите много, да изяснявате, да пишете, да говорите и сте хора, които сте отдадени на работата си, отдадени на това, което правите, било то хоби, професия или каквото и да било. Много от вас могат да обичат да рисуват, да имат по себе си татуировки, или по всякакъв начин да правят някаква промяна в живота си, но определено сте хора, които искате да бъдете чути. Сякаш смея да кажа, че имате нужда от внимание и си го набавяте по този начин. Искате да бъдете чути, видяни, забелязани и да бъдете най-добрите в работата, в която така сте отдадени. Не, че не сте, но го правите демонстративно. Желая ви любов и светлина. Надявам се да открихте себе си.